Защо се рекол? Да забравяйте ме, бе. Не, отивам на топа. Той си лордва. Много добре. Ама Ерик трябва да я помогне. Ерик, Come help him. come leash gang. Come leash gang. Gang. Gnarly. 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 Everything's gnarly. Everything. Така е. А! Опа. Вау, пропуснаха си всички от... Какво? Какво става тук? Защо аз съм в това? Бягам! Еми, цъкна го. Ми поне се спаси. Да. Ама... Хеле! Може вече. Хубав ескейп. Айде сега Лукс. След като загубихме брутално миналата игра. Тропик без пик. Така да ги полкнем. Хубаво. Ооо! Защо? Вчера помислих, че на България кюто, ако беше кюто учили. Учили то. Много биличе. Майка ти. Не си видяла нищо, чули? Много хубаво вече. Мълчи, ма! Това беше лормет. Аз събирам стакове. Аз събирам стакове и не го удари. Как те не го ударих? Ти не виждаш стака, аз го виждам. Ти играеш ли стакове изобщо? Бисквитка. Бисквитка? Да. Абе нещо, дете там го ядеш, дете ти дава хелп. Хелп potion? Не е potion, бисквитка е. За руната говори. Не жълто, бежаво е. Ето тези фармови сега са за теб, защото аз няма да... Фармове. Те са много фармове. Че се вземат тия фармове. Ето още един. Още на лайно. Този път не го настъпах. Веднъж бяхме с Димана до CBS и стъпах на едно говно. Тя не спря да ми се хиле. Аз се сещам на нова година как стъпам. Защо се ходя в лайната? Чистата нова година. Буквално баш 12:00 стъпих това говно и викам честита нова година. Тя се стресна от фойерверк, като дойде и се изсря до кръка ми, аз баш в него стъпих. После се изпика. Аз май в това стъпих. Тази ако я стъннеш един път, е готова. Еми тя се пуснаш. Виж! Така. Нямам нищо да хитна. Идва ти... Да. Кое идва? Цикъл? Да кажем. Не казвайте тази дума. Сетя просто, като се сетя за болките, през които минават. Cry baby. Слушате ли Мелани Мартинес? Любимата Да, секрет. Знаех се, че това ще кажа. Миналата година Spotify рапа ми беше 0,0005% от лисънерите и бях аз. Я да се направим на маза. Ела тук в тревата. Добре. What the fuck? Еле. Мина през газа й. Ако танк ще убивам за секунди. Две от атаки. Добре, чакай да имаме. Тя няма Ама няма вече. Може Аз ще се убия сам. Тя не може да мръдне. Идва на бота. То поледам. така. Let's go, Ели. Аз ги опивам и тримата между другото. Оле. Убей ги. Убей. Виж, единия даже дойде. Най-мъртвица. Давай ти! Квадра! Еми един. Квадра! Един. Квадра. Може квадра? Квадра може. То може? Може, виж. Ето ги, да. Мъртвица. Така още един път. Дракона взехме ли го, да? Да, бе. И с тези въпроси още. Baby Rum. I'm cooked. She's... Maybe not. Maybe she's cooking. Hey, the thing is, she's cooking. She's not. She's cooking. She's cooked. I love her more. Like, look, he survived just cause of me here. Oh, good stuff. I'm coming.
No, we're coming. The team's coming. Oh, the combo. The combo. Oh my gosh, the combo. You are so good. Poor doggy.